сънищата. Световната змия беше събудена, световната змия беше събудена. Тя беше толкова огромна, че създаде планини, долини, реки. Създаде. Тайни функции имаше в частите на тялото им, много загадъчни. Със своя огнен дъх тя съживи всички природни неща. Съживи и одушеви всичко, което беше, което е. Съзнание, освен това. След това тя отново изчезна дълбоко в земята. В своето време на сънищата, твоето време на сънищата. Това, което е отвън, сега е вътре в теб. Направи от това диви мисли, теории, неконтролируеми, безкрайни цикли в мозъка. Затова по-добре пусни, смели това, което не е светлина, смели. Което не е светлина, пусни. Което не е светлина, пусни. Не пускаме егото, егото го няма.